Фотокорнър за моментни снимки с живописни гледки от България за фон и украса с цветя привлякоха посетители на българския щанд на есенното международно туристическо изложение в Букурещ още в първите часове след откриването му. Хората идват при нас и всъщност чрез снимките те могат да си визуализират своето пътешествие в България, като могат да изберат от цели 12 туристически дестинации. И изключително хубаво, че представяме нашата страна по такъв прекрасен начин с нашите красиви забележителности. Щандът на България е един от най-големите в сектора на международните участия на есенното туристическо изложение в Букурещ. Разположен на площ от 150 квадратни метра, той привлича с възможности за балнео и културен туризъм, освен традиционните почивки на море и планина. В момента румънските туристи са съсредоточени към планинските курорти, но прави впечатление дори последните месеци, че резервациите, които има, най-вече са за спа хотелите ни и откриват хотелите, които имат лечебни процедури и минерална вода. Ръководителят на службата по търговско-икономическите въпроси към посолството на България в Румъния Ивайло Маринов е категоричен, че за поредна година румънците са номер едно по брой чуждестранни туристи в България. Румънските туристи вече със сигурност може да кажем, че са над 1 милион нощувки. Отново се възвръщат нивата от преди пандемията. Румънският турист и румънците като цяло са номер едно по брой чуждестранни туристи в България за поредна година. Има нарастване, както и сега с хотелиерите по-рано днес, което говорихме, че има ръст от над 10%. Увеличава се и интересът на румънците към Пампорово. Интереса на румънците се засилва все повече, нали, всяка изминала година. От миналата година даже виждаме ръст от 10%, така че индивидуалните туристи все повече имат интерес към нас и се надяваме да вървим в такава посока още повече, да привличаме румънски туристи. Когото и да питате днес, ще ви кажа, че румънският пазар е изключително важен за българския туризъм, че от всяка година на година се увеличават румънските туристи в България. Ние сме отишли малко по-надалече. Ние се знаем въпроса защо първо се получава това нещо. И дори днеска споделих с нашия посланник тук колко интересни факти има в историята на двете държави. И че надали има в света две съседни държави, които да са толкова различни една от друга и толкова малко да се познават. И затова смятам, че ролята на туризма и на такива обекти като нас е да сближават хората, да се намерят корените, на които се крепи нашата връзка. И понеже корените често се крепят с култура и история, на изложението в Букурещ не липсват жива музика и танци, както и демонстрация на местни занаяти. Организаторите са помислили и за изненади в духа на наближаващите зимни празници – има и отстъпки за екскурзии до родината на дядо Коледа – Лапландия.